В едно живописно село, сгушено между тучни хълмове, живееше един овен на име Мартин. Мартин беше забележителен, не само защото имаше великолепни, извити златни рога, които проблясваха на слънцето, но и заради една негова особеност. Той беше безкрайно лаком. Неговите златни рога не бяха вълшебни, но Мартин правеше истински магии с тревата. Тя просто изчезваше, сякаш стомахът му беше без дъна яма. Където Мартин видеше стрък зелена трева, той не спираше, докато не я изядеше до корен. Това продължаваше ден след ден и скоро цялата околност започна да прилича на пустиня. Един следобед, когато слънцето клонеше към залез, неговите приятели, няколко овце, които силно гладуваха, го пресрещнаха. Бяха ядосани и изтощени. „Мартин, стига вече! Не оставяш нито стрък за нас!“ извика най-едрата овца. „Ние също сме гладни, а ти се държиш като егоист“, добави друга. Мартин поклати глава, сякаш искрено се изненада. Аз просто... много ми е вкусно. „Слушай добре, Мартин“, проговори най-възрастният овен. „Ако продължаваш така и не оставиш трева и за нас, ще те натупаме за урок. Ще научиш, че не си сам на този свят.“ Показаха му една малка тучна поляна в страни от селото, която по чудо беше останала недокосната от неговия ненаситен апетит. „Ето, тази поляна е нашата последна надежда. Не я яш цялата, разбра ли?“ Мартин обеща, макар и с вътрешно колебание. На следващия ден Мартин се озова на поляната. „Само малко“, помисли си той. Започна да пасе, като си повтаряше. „Малко, още малко, и спирам.“ Но малко прерасна в повече, в почти всичко. И преди да се усети, той беше опустошил цялата поляна. Беше останал само кафеника в кален пръст. Ужас обзе Мартин. „О, не! Какво направих? Приятелите ми ще ме натупат! Ами сега!“ Докато се чудеше и трепереше от страх, на Мартин му хрумна спасителна идея. Бързо повика своите доверени приятели. Прасето Гошко, заека Драго и Ешко Велможа. Разказа им за белята и за предстоящото наказание. „Трябва да направим поляната отново зелена. Бързо да отидем в съседния град“, заяви Мартин. Тримата приятели не се поколебаха. С камион подкараха до града и купиха 10 огромни ролки от най-зеления, най-пухкавия изкуствен килим, който успяха да намерят. Натовариха ги и се върнаха светкавично. Работиха цяла нощ, разтлаха килимите по поляната, изпънаха ги и ги закрепиха добре. На сутринта поляната изглеждаше по-зелена и тучна от всякога. На другия ден овцата на име Цветан, която беше най-гладна от всички, отиде да пасе първа. Видя поляната и от радост почти подскочи. „Ах, Мартин не я е изял! Какво чудо!“ Цветан бързо пристъпи към тревата и захапа с пълна уста. Опита да дъвче, но не ставаше. Тази трева е някак жилава, изсумтя Цветан. Опита отново и пак. Вместо сочен вкус, усети само горчивината на изкуствена материя. „Сигурно е развалена или е някакъв нов, твърд вид, който не може да се яде.“ Разочарован и гладен, Цветан отиде да разкаже на останалите овце. „Не ходете на онази поляна! Тревата е развалена и не може да се дъвче. Опитах, но е като да ядеш килим.“ Всички овце повярваха на Мартин, че е спазил обещанието си и заключиха, че тревата е просто странна. Мартин си отдъхна с облегчение. От тогава Мартин си даде ясна сметка, че лакомията може да му докара големи беди. Той започна да внимава какво и колко яде, като си оставяше от всичко и за другите. Урокът с килима му остана обеца на ухото, или по-скоро до златния рог. Къде е тревата? Мартин я изяде. Гладен овен, лошо е, знаете. Но с приятели ще върне тази земя. Пак ще порасне зелена трева.